I know. Why is it upside down, man? How can a fucking sausage be upside down, you stupid little cunt? И здравейте, здравейте всички от YouTube и добре дошли в още един епизод на Double Sbar, където аз, Михаил The Gaming Wolf Василев, все още търся отговор на въпроса Why is the sausage upside down? И първо преди да започнем, естествено, честит 1 март, честита баба Марта на всички, понеже този епизод излиза на 1 март. И е уверен за мен на 27 февруари да говоря честита баба Марта, но специално за епизода ще кажа от сега още честита баба Марта. Живи и здрави и дано да правите дано да не правите пелнишки мартиници, а само мартиници с червено и бяло вино. Anyway, също преди да започнем, другото нещо, за което ще говорим днеска, е великите рождени дни, които имаме на днескашния ден. Също така нека да споменем и Джони Кеш, който на 26 февруари имаше рожден ден и така да кажем, правихме ремембринг, да, пича, който пей I heard myself tonight. Да, нали, Бог да го прости, велика легенда на кантри музиката. И също на 1 март, като се говорим, на 1 март, от към рождени дни, нещата стоят така. Томас Андерс от Modern Talking има също рожден ден, да е жив и здрав, още една легенда. Също така Станка Златева, легенда на българския спорт, и тя има рожден ден. И Джастин Бибър. Who the fuck is Justin Bieber? Anyway, who the fuck is that guy? Anyway, след като оставихме всички тия неща зад нас и честита да бъда Марта и така нататък, нека преминем към нашия първи епизод за март месец. Именно към нашите теми днес. А темите са следните. Dark Pictures Anthology, Sea of Thieves, Movies, Games и това е всичкото за днескашния епизод. Вярно ще се говорим адски много, въпреки малкото теми. И нека да започнем с Obvious One, която ще бъде малко по-дългата от всичките неща, а именно Dark Pictures Anthology. Както знаете, все още се тръпнем в очакване за релиз дейт на Директива 8020. И паралелно с това, знаете, че на канала ми в Twitch, също в YouTube, излизат Game in One Sitting на досегашните излезли игри на Dark Pictures Anthology, именно последната, която ще излезе днеска на деня на записването на това, на този епизод, а именно House of Ashes. Тя беше последната, която превъртяхме на Twitch канала ми, не взехме бестендинга. Но за това пък видяхме няколко интересни неща, които, така да кажем, ми отвориха очите, че Supermassive Games до някъде лъжа, че трилърите не са конектнати по някакъв начин. А именно, в някои от сцените в играта се споменават неща от Директива 8020. И ако се сещате от ония епизод, в който ви показах всичките ликнати тайтали на новите игри, които ще излизат. Имаше една игра на име Winterfold. Така, от тук стана интересно. Съответно, в House of Ashes, когато Рейчел е заразена и всъщност не е инфектирана, както помните, аз в играта убих, но после разбрах, че не е трябвало да я убиваме, но това е друг въпрос, просто исках
Да, цапна аж ли ти сделва в ноги на The Last Headshot. Но това е друг въпрос. То, цялото плейтро е уникално просто с джоковете, че препоръчвам да го гледате, ще оставя линк в описанието. Беше много забавен стрим. Съответно, когато тя е заразена, както помните, има видения. И вижда откъде са дошли тези същи извънземни вампири, но всъщност се окаха извънземни накрая, както и да е. They came from the stars. This isn't their home. It's an ark. Което взривяхме с a bunch of C4 and TNT. Obviously the American way. Тя вижда как кораба, който идва от космоса, пада на земята. Сега, барабанен дроп. Директива 80-20 ще бъде за извънземни. Както помните, ще се спасява земята от катаклизъм и ще се ходи в космоса. Но може ли това да е нещо от сорта, че същите те извънземни, които отиваме на планетата, на която отиваме, са същите те извънземни, които тогава идват на Земята? Понеже, честно казано, този кадър, който показаха там как кораба пада, много приличаше като бакграунд и така да кажем самата сцена като цветове и яркост, много приличаше на същата е тая сцена от прозорището на кораба, който виждаме в трилера на Директива 80-20. This is Commander Stafford, the forward reconnaissance vessel Cassiopeia. After successfully rendezvousing with a Charybdis marker, we have detached the booster ring and spurts a high as we make our final approach to Tau City F. The ship has suffered a hull impact, but damage is minimal, and our technicians are restoring full functionality. This is Thomas Carter. Something's wrong with Sims. She's trying to kill me. I think... Our next transmission will be broadcast from orbit around humanity's future home. Stafford out. Може би, може би, само тук спекулейшн прием, но според мен има някакъв конекшън и ще бъде много така дип и те, че Директива 80-20 трябва да я гледаме с изключително внимание, понеже имам чувство, че са конекнати. Ако извънземните мязат на тя от House of Ashes, просто 100% your boy е просто от всякъде прав за това цялото нещо, което само изговорих. Относно Winterfold, какво се има привет? Както помните, и тия, които са гледали играта и с Best Ending, и с Bad Ending, и с мой ендинг, в който останаха живи само двама. Както знаете, на ендинга на играта, точно по време на надписите на края, показва точно какво се случва с героите, след като свършва самия инцидент с тия същи извънземни. И както помните, там има двама учени, които говорят точно за това, нали, там за аутопсиите, ако има умрели. И съответно за разпитите и нещата, които говорят, нали, по време на самото им walkthrough през всичките секции на лабораторията, която имат. И там така се случва, че един е изцепва, че това е случай в House of Ashes, много напомня на Winterfold. The analysis team are still pulling specimens from the site. It's carnage down there. They use dynamite?
We don't know how they got their hands on it. No, I'm done. I told you already. It was a city, a goddamn city full of those things. There were cocoons down there. Fucking thousands of them. How many organisms were still alive down there? Too many. Oh, for all's sake, they all fucking burned. This is like Winterfold all over again. Uh-huh. Което, дами и господа, какво означава? Ако се говорим по хронология и таймлайн на игрите, Winterfold апарантли ще бъде преди събитията в House of Ashes. И ще бъде някакъв подобен weird, така да кажем, паранормален евент, също както в House of Ashes. И може би ще видим същия тия двама учени отново в тая игра. Което, да ви кажа, за мен беше изключителен mindblown. Вие ще видите и на стрима, и в плейтруто, понеже този момент остава, защото още по време на надписите го коментирам това. Аз бях mindfucked, когато той споменал Winterfold. Толкова много превъртания на тая игра, аз за пръв път видях, че пича споменал Winterfold в разговора им, така да кажем. Така че да, това какво означава, че има някакъв connection между три игри. Сега в момента. Корим ли лихте 80-20 с извънземните, House of Ashes с Winterfold и изобщо е тези двама учени, които апарантли ходят по паранормални евенти, така да кажем постоянно. Пишете в коментарите какво мислите ви, но за мен това беше изключителен майндфак, когато го видях. Реално. Anyway, общо взето това е за това. За Dark Pictures Anthology, наистина изключителен майндблоун беше това нещо и трябваше да се изкоментира, понеже като версия е много интересна и ако наистина е така супер масив, така да кажа малко на джабейтват от всякъде, че игрите не са конекнати, но да, ще видим в сезон 2, чакаме със сигурност директива 80-20, което ще бъде изключително нещо, exciting game просто. И следователно преминавам към следващата тема, а именно Community Weekend и Sea of Thieves, моят така да кажем стейтмент относно този евент. За хората, които не знаят, Community Weekend вече мина, той беше от 24 до 26 феврари, в 1 часа свърши вчера. Съответно стигнахме Grade 5 на Community Meter-а. Nodif Farm и надявам се хората, които са били на стримовете, да им е било много забавно, понеже за първ път от доста време стримвах се в Thieves 3 дена подред, да не говорим, че и в неделя също, като там беше дневен стрим от към 2 часа, така да кажем, и също беше забавен, понеже имахме Popa Plunder, бях паралелно и в на Fuzzybone стрима, да. Беше забавен експериенс, така да кажем, и трябва да го правим по-често. Така, за хората, които са били на стрима, днес не благодаря. Anyway, сега преминаваме към темата филми, а те ще бъдат два филма точно, за които ще си говорим. А именно Borderlands и Roadhouse. Така да кажем, в прекрасният юни месец, мисля, или юли, един от двата месеца беше и мисля, че ще бъде в края на един от двата месеца. Borderlands, съответно. God, I hate this planet. Would you look at that? A ladder! Unfortunately, my design doesn't facilitate this type of... Well... Destiny awaits. Legend has it that there's this massive treasure hidden in some secret vault. And if you go hunting for it, you'd better take any help you can get. Because it's on the weirdest, most dangerous dumpster fire of a world in the universe. God, I hate this planet. What is that smell? Pisquage gully. Ew! Put the window up. I don't want to. Roll the window up. Roll it up. It's Pete.
It's pee. Why do you think it's called piss wash? How did it get the name? It's in my mouth! Do you know how many people have died looking for this vault? We have something they don't, baby girl. Okay. What? Major issues. With your body parts. What did I tell you? Minimal no explosions. I said no explosions. Step aside, bitches. Ooh, mine's bigger. What are you doing? I needed a gun. So you asked for it. There's only one of you in the world, and you're special. Uh-oh. Kill them all. What's happening right now? I'm expelling the excess lead. I can't go if you're looking at me. Actually, scrap that. I can. I really can. Actually, it's helping. Are we really waiting for this to finish? Keep looking at me. Borderlands, както знаете, има цяла поредица, трилогия. Доколкото помним, мисля, че е трилогия. Игри и сега ще правят филм на тая тема. И в този филм като актьорски състав наистина са се постарали. Имаме две легенди на комедията, именно Джак Блак, който е геймър, и също музикант, плюс стендъп комедиан и така нататък, всички го познават, и актьор съответно. И другия човек, който ще участва в същия филм, в един филм заедно, ще бъде Кевин Харт. Какво по-хубаво нещо е да видиш той долу ли в така да кажем гейм муви на едно място. Също за хората, които не знаят, Джак Блак правеше Супер Марио филма, в който играеше злодия, така да кажем, не му помня името, Шейм. И също паралелно с това, доколкото се говори, той ще играе Стив в Майнкрафт филма. Понеже сам даже беше ликнал, че чете туториали относно Майнкрафт. Което е епик, така да кажем, Джак Блак го виждаме в една друга светлина, именно Game Movies. Също като си говорим за Game Movies-та, доколкото помня, ако не се бъркам, ще излиза сериал на BioShock с Хенри Кавил. Мисля, че излиза някъде, го бях видял, сега не мога да го намеря тук, но мисля, че ще излиза. Също знаете, че излезе и Five Nights at Freddy's филм, който, честно казано, не беше нещо впечатляващо. Следващия филм, за който ще се говорим, е именно Roadhouse, с Конор Макгрегор и то с Джак Гилленхейм. Before we start, do you have insurance? What? Your coverage good? Like, you have dental? Oh, haha. Is there a hospital nearby? Is it like too far? About like 25 minutes, I'd say. Oh, I just slapped you. Are you all right? What? So you like to fight? You ever win? No one ever wins a fight. This ain't the Holiday Inn, pal. I'm moving. A friend of mine suggested I come talk to you. I own a roadhouse out in the Florida Keys. Lately, it's been attracting the wrong clientele. I can pay you good money. Judging by your car, you need that shit. Well, I like my car. Think about it. Come on, bro. I know who you are. Elwood Dalton, big fan, man. That guy's got a knife under his shirt. He just took a big step back and popped me in the face.
You can do it. Tell me about this fountain. Yeah, it's all nice and shit, like he's Mr. Rogers or something, but then he beats the living shit out of you. Really interesting guy, overall. Brand wants to take the roadhouse away from me. He wants to build some bullshit resort for a bunch of rich assholes. I should warn you, people have a certain way of getting things done around here. Hey, fellas. Looks like you're having a smashing night. Dalton! I got a tip for you. Don't let no one get this close. Come on, bro. Let me guess. You know, threaten me. Tell me to get out of town. I get the impression that you can't be threatened. Once Knox is on the job, it's over, baby. It takes a lot to get me angry, but when I am, I just can't let go. People seem a little aggressive around here. Is that one a friend of yours? No, I just broke his arm. Което ще бъде изцяло ремейк на версията от 1970 с Патрик Суейзи и Бен Газара и Сами Елиот и Кели Линч съответно. Както помните, Патрик Суейзи така или иначе на напусна много рано, на така да кажем ранна възраст, понеже се разболя и съответно този филм беше един, доколкото помня, един от последните му, може и да се бъркам. Но anyway, сега ще излиза изцяло нов ремейк на Roadhouse с Кони Макгрегор и Джак Гуленхайм, като това е изобщо първата роля във филм на Конор Макгрегор, което е много интересно и усещам как на 21 март ще ходя на кино специално да гледам този филм. И да, ще видим какво ще стане. Наистина съм ексайтед относно този филм. Ще видим трейлера и на двата филма паралелно, докато се говорим. Така че надявам се вие да сте ексайтед и да си напишете мнението по темата. Съответно така преминаваме към последната точка на днескашния подкаст, където ще видим много трейлери и ще коментираме няколко игри. Съответно, това са You've been expressing anger in the therapy. Everything mother does is love. If I have to show a little discipline, that's just a firmer kind of love. You've shown real enthusiasm. We've decided to give you a long leash. You think you got a leash on me? Might be you built this little who's got out, but I'm the one who made it a home. Why, you ain't nothing but the towel boy in my whorehouse. The fuck you think I am? Some kind of puppet? You pull my string? You're literally a puppet. Don't! You upset Daddy? This is science. If we happen... I'm fucking talking here! This ain't a charity! This is business! Business don't mean shit without the law! Mother, in the name of God, in the midst of hearts of little children! Property don't mean shit without a threat of violence! Who would die for their children? The threat of my boot on the neck is worth both of the bread around here and everywhere else! What is it? Cut down. Well? What do you think? Experience has taught me one truth about the human limits of terror and pain. Which is? There are none. Така, както казах, много не ми говори, но
Много не ми говори, но така ли иначе ще се поговорим за нея днеска. Съответно, Outlast Trials, както повече са ровили и са видяли от трейлера, който ще видим сега. Съответно, тя е survival horror game, която е first person ще бъде и ще бъде изцяло evading monsters и enemy-та, така да кажем, такава игра. И ще бъде, те да кажем, продължение на Outlast 3, доколкото помня. Нещо такова, общо взето. Надявам се да е готина игричка, да я знам, не съм много голям фен на Outlast и така да кажем, не съм много запознат, честно ако се говорим. Но игричката излиза на 5 мали, така че надявам се да сте ексайтед. Следващата игра, която коментираме и която ще излиза така да кажем от големите релизи март месец, именно и на 8 март, когато ще имаме следващ подкаст, съответно е WWE 2K24. Както винаги, всяка година излиза нова WWE игра, съответно и нова FIFA. Съответно вече не е FIFA, а е FC 24. И така да кажем, аз я имам, но ще видим кога ще имаме плейтру на нея. Надявам се съвсем скоро, actually. След като свършим Hitman, малко аз се по-освободя от него, понеже трябва го наспаме да го рекордна целия. Да, I'm that kind of guy. Рекордвам напред. Че да имам време да рекордна още неща. Вярвайте, има някои видеа, които още не са видели бял ден. Няма проблеми. Тада не, 8 март WWE 2K24. Надявам се да е готен релиз, да, както обикновено всяка една игра на WWE. Няма слаба игра, винаги е интересно. Всеки обича кетч. Ще видим трейлера на това. Паралелно, докато преминаваме в следващата ни игричка, която ще коментираме. И точно тук ние няма да вкараме трейлера на WWE, понеже заради него клипа беше свален. Това е вече след като го публикувах в петък. Така че да, ще има нов едит и ще бъде републикуван сега на този ден в събота. Да. Apparently YouTube не обича, когато има неща, които се блокират в почти цял свят. Така че да, няма да имаме WWE трейлер, за съжаление, в видеото, но затова пък ще имаме No Face No Name No Number и ще видим какво ще стане. Ако наблокират пак, може би и това ще дропне надолу. А именно, следващата ни игришка е Rise of Ronin, за която съм между другото very Rise of the Ronin, за която така да кажем съм very excited, понеже е на Sony Interactive и е на Team Ninja, така да кажем ним малки девелопери, които за първ път правят нещо голямо. Излиза на 22 март и е игра за, доколкото разбирам, за японски войни, а именно самураи в Едо, Токио, така да кажем, в 19 век, като извинявам за тук, просто такива имена има в момента, чета сторито какво представлявам, съвсем малко е, но да. Общо взето, сетъпа е в Едо, така да кажем, днешен Токио, през 19 век, докато още Бакумацо управлява, е като управление и също е, така да кажем, края на Едо периода. И се разправя за Бошин, за войната в Бошин, която е между тогава шогунати и други антишогунати хора, като има изключително западна намеса, тъй да кажем, в Япония, която е в Сакоко, тъй да кажем, природа. Абе, общо взето се разправя за самураи в Едо периода, когато още Токио се казвал Едо, докато още имало Бакумацо като управление накратко. Много неща, не знам много японски, просто я молеснах тази игра за 5 минути, извинявам се, но да.
като имена. Anyway, ще е интересно, наистина съм very excited за тая игричка, между другото, ще излиза на PlayStation 5. Няма да може да я цъкаме, но със сигурност ще имаме коментар по нея в близкото бъдеще след 22 март. Да, ще видим трилъри на това. Anyway, естествено, моля, свали достатъчно. Япония. It is said that time marches to the beat of a drum. A fleeting moment can feel like a lifetime for those caught in its deadly rhythm. And a lifetime can pass in the blink of an eye for anyone embracing its bitter end. The only thing we know for sure is that time marches forward. Even if we are apart, still we are one. Without hesitation, without remorse. If the drum drives the rhythm, then the river directs the flow. Let's do this together. How many mountains must you move to alter the river below? Let us not forget the pain of Master Shoin and the countless others who have suffered. As the smoke rises, so shall we. Rumor is, our elders will sacrifice their partner for duty. So which of you will do the deed? Другата игричка, за която ще си говорим, е Dragon's Dogma. Същото игра, за която съм very excited. И тя е излизана в 22 март, how convenient. Релизва е Capcom. Съответно, тя е Action Roleplaying Third Perspective, където героя се казва Арсен, който е герой, който е маркиран от Драгона, който трябва да убие всички енимите, така да кажем, които съществуват в уърлда на играта. Общо взето нещо подобно на новата Dota. Също съм ексайтед за нея наистина, понеже имам Windows релиз и поне от това гледах като трилър, наистина изглежда интересно и заслужава моето внимание в нашия подкаст. Ще видим трилъри на това, няма да я молествам съответно както предната игра, така че да. Продължаваме с следващата игра, която ще я коментираме. At last! The bell has tolled on the age of the console. The return of the sovereign. Welcome, Arisen. We pawns have long awaited your arrival. Learn aught you can of this world you must protect. We ask that all be spared the horrors of the fell dragon. From this moment forth, thou art arisen. Charge and all. Here's my chance. If you're discovered, yours won't be the only head that rolls. What is your purpose here? When 'twas all but certain that her son would take his father's place,
word reached the castle that the Arisen had been found. Pitiable Arisen. Why dost thou fight? Arisen. You need only believe in your own destiny, Arisen. Show me the path thou wouldst walk. If ye intend to do what I could not, and fell the dragon true, I would gladly pass all of the wisdom I possess into your hands. А следващата игра, о май гад, следващата игра, Alone in the Dark, която е, така да кажем, изключителна голяма поредица от игри, датираща още своето начало от 1992. Тя е survival horror игра и, така да кажем, е много интересна поредица. И тая година ще излиза Alone in the Dark 2024. Където в Alone in the Dark ще следваме историята на Емили Хартвуд и, така да кажем, частния детектив Едвард Камби. Като Едвард Камби ще го звуча Ривит Харбор, ахшели това не го знаех, my man, my brother, които отиват в Дерселтон Манър и ще таковат. Ще разследват изчезването на нейния чучо, като Десерт Манър е, така да кажем, психична болница за, така да кажем, луди хора. Have you found anything strange going on here? Yes. Did you bring a gun? Yeah. You think it'll actually come to that? Welcome to DeSeto, Detective. Now, what can I do for you? Everyone is being incredibly evasive, and I can't figure out why. I mean, something you can't explain. Paranormal, even. Detective, I really need you to get yourself together. I can't do this alone. He's here. The doctor may be all about science, but I know these roots have power. Who are you? What are you doing here? I'm sure you have a whole file on me by now, Detective. Who is it? Can it be trusted? There is just something about tonight. Different. Here. Look at this mess! I'm sorry. This place? It's... There are some very disturbed figures around here. And I don't think it's just the patients. I've been reading some things about how Dorsetto has a deranging effect on people. Are you ready to tell me why you are here, Miss Hartwood? And why you brought a detective? I want you to know I'm here to help. If you need me. She'll come and turn the world inside out, and things will begin again. Както казах, actually съм excited за тия всички детайли, затова реших да ги вкарам така леко, да ги прокоментираме като релизи. Тя също излиза, не излиза на 22 март, излиза на 20 март, два дена преди другите две игри. И съответно публишера е THQ Nordic, хората, които
Доколкото помня, са лиснали и Saints Row също. Anyway, това е относно новите релизи този март. Нормално е да говорим за тях, понеже е началото на месеца и така да каем да имаме представя какво ни очаква през този шантав месец, който се очаква да бъде от към гейминг и от към филми. Anyway, Roadhouse, чакаме го съответно. Ще ходим на кино, апарантли, ще гледаме на Кони Макгрегор първата роля. И също... друго нещо забравях от към новите игри. Най-сетне ще видим Stardew Valley Patch 1.6, който излиза на 19 март. Което ще означава, че скоро ще видите и Stardew Valley на канала. След 19 март. Понеже от това, което четох като релиз нотс и неща, които беше писал самия разработчик, което вече не е един, ми са 20 човека студио. От това, което четох като патч нотс и неща, които иска да вкарва в играта, апарантли ще има изключително, така да кажем, корените апдейт с нови керактери и нови сторилайнови в играта. Така че да, това също е ексайтед. И сега вече наистина са ми приключили относно новите игри. И завършваме този епизод с тая нотка, че ще имаме стали довали на канала. Вие бяхте на Double's Bar, също бяхте на The Gaming Wolf Channel, съответно с мен и Мишката. Надявам се да ви е харесало, коментирайте, абонирайте се за канала, последвайте Twitch-а и също, както казах, коментирайте по всяка една тема в коментарите. Какво мислите и дали наистина трите игри House of Ashes, Winterfall и Directive 8020 са конектнати, както казах в самото начало. Anyway, това беше всичко от този епизод и се надявам да се видим в следващия петък, когато е женския празник и ще имаме изключително женски спешъл. Ще видим за какво говоря, когато дойде епизода. Anyway, довиждане и приятен уикенд!